Здравейте и добре дошли в поредният подкаст епизод на Лекарят говори. Днес наш гост е специализант по пулмология и фтизиатрия, а именно доктор Християн Ричев. Здравей! Здравейте, приятно ме. Благодаря за поканата. Специализант съм, трета година работя в Белодробна болница, втора година съм специализиран пулмология, фтизиатрия и така ще се радвам да бъда полезен с въпроси, да отговарям на вашите въпроси, да кажа повече за специалността, за нашите заболявания, с какво се сблъскваме ежедневно и така. Можеш ли да ни разкажеш как се насочи към пулмологията? Това е доста така дълга тема на разговор в мен, заради това, че аз исках първо да ставам хирург, след което ходих да доброволствам в гръдната хирургия, там запознах с един професор, един доцент, те ме извикаха, дойде ковида, трябваше да карам онлайн обучение, викам се няма как да стане, допълнително ходих да доброволствам, бях доста дълго време там. С течение на обстоятелствата, след завършване обаче се прибрах в Бургас. Чудих се пак с какво да се занимавам. Видях работно място в Белодробна болница. То пак е доста близко до Белия дроб като цяло и започнах работа. Там хареса ми, останах, започнах специализация, държах конкурс, нали, бях 6 месеца на изпитателен срок, докато видят дали мога да се справям, нали, да ме одобрят и така, което е за мен и по-редно, нали, какво сега конкурсен изпит, явява се, пишеш там 3 теми и те вземат, така не се определя дали един човек става или не за тази специалност, трябва да го видиш дали работи, дали се справя, дали ще го харесаш и чак тогава вече конкурсен изпит. По-удачно е. Нали? Да, това сме го коментирали в други епизоди, но твоята специалност е пулмология и фтизиатрия. Да. Може да ни кажеш, нали, пулмологията е ясно, нали, с патологията на белите дробове, но с какво се занимава фтизиатрията конкретно? Ами, това е доста така лесен въпрос. Аз също преди се чудих защо са две специалности пулмология и фтизиатрия. Сега фтизиатрията се занимава с туберкулозата като заболяване, бактерия, нали, как се разпространява и какви заболявания в човешкото тяло може да образува инфекция, но въпросът е, че в миналото туберкулозата е много била широко разпространена. Голям бич е било за обществото преди измисленето на туберкулостатиците, първия стрептомицин. Това е налагало така наречените туб диспансери да се развиват и да се разграждат белодробни болници. Знаете, една от най-големите болници в Белодроб забравих точно къде е във вътрешността на България, сега не работи. Но много болници са изградили, нарича се пневмофтизиатрична мрежа. Това е навсякъде по света. Цяла една хирургия е измислена за туберкулозата, нарича се гръдна хирургия, която тя е измислена на хирургичното лечение на белодробната туберкулоза. Вътре има един учебник на Манол Донев, описана най-добре анатомията на белия дроб. И въобще това е едно голямо заболяване, което отцепва цял клон във вътрешната медицина пулмология и създава и цял клон в хирургията, гръдна хирургия, защото е било много масово, нали, туберкулозата навсякъде. С течение на времето обаче, като се измислят туберкулостатиците, добра система здравеопазна, има много голяма тенденция за снижаване. Затова може би днешно време се казва, нали, БЦЖ ваксината, да не забравим също. Сега се говори че е забравена това заболяване, но не е чак толкова в миналото. Аз поне се сблъсквам с нея. Да, забравеното заболяване, но също не е толкова забравено. Но ще говорим и за туберкулозата, но преди това да ни кажеш как протича самото обучение, самата специализация извинявам се, по пулмология и фтизиатрия. Ами тя протича като всяко едно друго, като всяка една друга специалност в вътрешните болести, 4 години с модули. Пред нас са засегнати почти всички вътрешни болести, кардиология, даже сега ще ми предстои да започвам модул 3 месеца по кардиология. Хубавото пред нас, и аз съм много доволен, че наистина на нас ни правят графика, за да можеш да отидеш рано сутринта в отделението, редовно да ходиш, ако искаш да се обучаваш. Не навсякъде е така, много често шефовите гледат си вържат графика, особено когато няма хора. Докато в нашата болница, нали, специализантите ги пускат да се карат модулите. Имаме 3 месеца модул по
кардиология, карах по гастроентерология, ревматология, реанимация, анестезиология. Въобще цялата вътрешна медицина е включена. Имаме алергология и още. Накрая съответно имаш един месец основен курс, ходиш в София, където е по регламент трябва да изкараш основния курс, след което държиш държавен изпит и хвърляш шапката отново за втори път. Да, аз като се подготвях сега за епизода с тебе, видях, че реално имате 2 години модули свързани с белодробните заболявания и 2 години с вътрешни болести. Да, нали общо взето така, като най-големия модул е модул в фтизиатъра, това е няколко месеца. Модул пневмонии също е няколко месеца, те са най-широко застъпените. Вътрешните болести, както казахме, са широко застъпени. Аз общо взето не следя точно кое какво следва, смисъл такъв гледам по програма, като ми кажат пускам да караш еди си какъв модул, отивам. Защото ти така или иначе ние всеки ден се сблъскаме с белодробно болни, с фтизиатрично болни, с туберкулоза, обсъждаме лечение и така нататък, така че за мен този модул почти ежедневно върви. За мен даже е по-важно другите неща да науча, защото досега е по-малък, нали? Защото ти така или иначе работиш в белодробна болница, някак да не научиш пулмология, фтизиатъра, освен ако се занимава въобще. Има ли кажи. след всеки един модул колоквиум или накрая след всички модули е общия държавен изпит? Така, значи да, има модули, карат са примерно сега в ревматологията, където карахме, изпитваха. Първите ми модули в нашата болница също ме изпитваха. Сега за бъдеще не знам, имало е модули, които не са ме изпитвали, не се оплаквам, даже предпочитам да не ме изпитват. Но ако трябва да бъдем честни, е хубаво редовното изпитване, защото пък човек може да се отпусне, да каже, те сега няма да ме изпитват, кара си го и накрая, нали, да назубриш всичко за държавния изпит и да го вземеш. Не е редно, човек трябва да свикне да чете редовно. Хубаво да има изпити, за да може и да разбираш, нали, че какво не знаеш, какво да наблегнеш. Общо взето карам колоквиуми, нали, изпитват, ма не... Да. Може ли да ни разкажеш, например, един твой типичен работен ден в болницата? Как протича? Да, няма никакъв проблем. Ние караме на график. По принцип имаме всякакви дежурства, нощни, дневни, втори и първи. Най-интересна може би е първата смяна, защото първата смяна отиваш, имаме един голям рапорт, събираме се в една такава голяма зала с голяма маса, всички ти изета и папки, вие не знам дали сте влизали и гледали на рапорт. Да, значи знаете, слагат са папките, подробно се обсъждат. Всеки един пациент подробно се обсъжда на един отваря се рентгеновата снимка, всички я гледаме, обсъждат диференциални диагнози, обсъждат се изследванията, интерпретираме ги на място, клинично обсъждаме как е пациента. Всеки може да дава мнение, понякога различно и общо взето така доста терапията се обсъжда, доста подробно. Имаме туберкулозни комитети, които също са много интересни, много са стриктни по правилата. Задължително трябва да присъстват 3 човека със специалност на тези комитети. Обсъждаме коя категория пациента, колко време остава от лечение или как ще започне лечението. Накрая дали е оздравял, дали не е. 6 рентгенографии се събират, ако той е към края на лечението си. И така доста подробно. Човек може много да научи от нашите рапорти. Нали, и аз всеки ден се уча, чувам по нещо ново. И може би хората, които идват и гледат тези рапорти, също се впечатляват, нали, защото не е навсякъде е така. В много малко клиники са прави, но при нас са прави, което е доста така полезно. Да, си спомням примерно упражненията ни по белодробни и сега си го спомних, като го каза. Точно ни направи впечатление как редяхте рентгенографиите 6 на голямото табло. Аз не знам точно какво. Да, то е негативоскоп се води. Негативоскоп се води. Да. И плаката за мен е много хубаво нещо, защото е с най-голямо качество. Сега въпросът е вече, като са повече хора, по-далече, по-трудно се вижда, но това е много хубаво, защото за тези 6 месеца ти проследяваш пациента как се движи рентгенологично. Много малко доктори знаят всъщност, че всъщност
За жалост, туберкулозата е едно хронично възпаление на белия дроб, които рентгеноморфологичните характеристики бавно търпят динамика или регресия, или динамика. И белия дроб заздравява с фиброза, което отнема дълги години. Тая фиброза, нали, не дълги години, но няколко години поне се образува тази фиброза. В някои случаи пък може белия дроб да заздравее тотално, реституцио интегрум се нарича на латински език, т.е. възобновява се до началното състояние. В някои много по-тежки случаи пък се стига до цироза, така се нарича, за цироза на белия дроб, той става целият вкалцен с фиброза. Общо взето това е индикация за неговото махане, пък не винаги става, защото пък той няма респираторните възможности, ако му се махне половината бял дроб. И така, но това са редки случаи, почнали са в началото терапия, нали, човека се възстановява горе-долу напълно. Поне клинично така. Да, аз искам да те питам, понеже Бургазли знае, че белодробната болница е така като структура, е малко по-отделена от другите структури в здравеопазването в града. Съответно, ви при вас на място нямате спешна помощ, така да казвам. Искам да те питам, при вас има ли някаква спешност, има ли спешни ситуации? Кои са по-спешните ситуации във вашата специалност? Има ли сме спешни ситуации? Естествено, като всяка клиника, първо то е второ ниво мисля, че е второ ниво. Но имаме спешен прием. Значи пациента, когато има чувство за задух, за някакви симптоми, отива в спешно отделение, най-често в УМБАЛ Бургас. Там се преглежда от спешен доктор, той назначава дали има нужда от реаниматор или пък от кардиолог. Те отхвърлят всичко, идва при нас много често. И идва линейката, ти също го преглеждаш, отваряш, струваш и го приемаш. Но сега тежките случаи, които не са за нас, те обикновено са за реанимация. Спешни случаи имаме в самото отделение. Понякога се случва, когато пациент зазлее на нощна смяна, на дневна смяна. На мен ми се е случил белодробен отток и почваш да лекуваш по учебник. Няма как да го оставиш и се ориентираш по неговото състояние. Нали? Винаги можеш да направиш консултация по телефона, ако нещо правиш кардиограма, прямо не можеш да разчетеш, да звъннеш на някой. През седмицата идва дежурен кардиолог, който също преглежда пациентите. Но сега на нощна смяна в условията на спешност, нали, правиш най-необходимото. Ако пациента много зазле, естествено го изписваш и го изпращаш към съответното структура, отделение. Нали. Случва се остър хирургичен корем. Нали. Той няма какво да прави в пулмология, отива в хирургично отделение. Случва се човек за реанимация. Има ли от време на време с колегите реаниматори така несъгласие относно този пациент къде е, но поне в моя случай аз се оказах прав за точно един случай с белодробна тромбоемболия, който отпуши артерията. В смисъл такъв, той зазля много, аз извиках бърза помощ, дойде, пратихме го към реанимация, отпуши се артерията, той много добре се чувстваше. Реаниматорката го прегледа, прие го, после ми звъни, вика, то нищо му няма, защо ми го прати, вика, моля ви се, да, лъжиш ма, вика, при мен беше, дали се жив труп, нито реагира, глас гол под 6 и така нататък, съответно обаче после разбрах, че наистина и при нея е зазлял. И така случват се и такива работи, имаме спешност. Не, кетоацидоз имаме също. Регулираме кръвната захар, имало инфаркти, нали. Трябва да реагираш. То дали си в комплексна болница или в отделна, то принципа е единия същ. Правиш каквото можеш и викаш консулт и го насочваш някъде. Да. Ти си изключително подходящ за следващия ми въпрос, нали, точно пулмология. Може ли да кажеш кои са най-големите рискове за белите дробове в съвременното ежедневие? Като изключваме тук тютюнопушенето, там наргилетите, така нататък, тях ще го обсъдим в следващия въпрос. Нали, като изключим тях. Като изключваш тютюнопушенето и останалите видове там електронни цигари и така нататък, най-големите рискове, това е със сигурност замърсения въздух, увеличение на микрочастиците, които са във въздуха, урбанизацията, която се случва в града, вредните емисии от заводи, от коли и така нататък, но това е един процес, който за жалост не може да го спреме. Нали, бих съветвал всички да живеем на село и в планината, но пък там няма какво да прави, освен да гониш някой кошка на поляната.
Тук вече има други институции, РЗИ-та, здравни министерства, които е редно да следят много точно нещата, но проблема е, че ще си патим. Нали. За всяко нещо има и цена. Нали. Ако искане да ни е комфортно в града, да имаме коли, да имаме бърз транспорт, да имаме, ако щете, топла вода, нали, там всичко е свързано с някакви вредни емисии. Така, какво ще кажеш за цигарите? Какво му ни кажеш за цигарите? Те вредни ли са, полезни ли са? Ами цигарите са, ако кажа, че са полезни, не трябва да си скъсам дипломата, вредни са. Естествено имат кумулативен ефект, натрупващ ефект с годините. Общо взето при горенето на цигарите се образуват около 5200 вредни частици, нали, химически съединения, които погълнати реагират с структурите на белия дроб, с клетките. Те са пероксиди, мощни свободни радикали се образуват, които навлизат в самата клетка, променят биохимията, процесите в клетката, може да променят и ДНК-то на самата клетка. В клетката пък има репарираща система, която по принципно защитава ДНК-то, но не всеки път, когато въобще много е сложен процес, в общи линии може да доведе до рак на белия дроб, до емфизем, до ХОП, нали, често модерната. Остатъчният обем се увеличава, деструкция на белия дроб и въобще вредно е тютюнопушенето със сигурност. Много хора, например, мислят, че наргилето не е толкова вредно, колкото цигарите. Също електронните цигари, новите IQOS, които се пушат. Реално хората ги пушат като заместител на цигарите с идеята, че са по-малко вредни. Ами за това нещо сега трябва СЗО, нали, говорим особено за най-новите цигари, тук СЗО трябва да се изкаже официално, Здравното министерство и така нататък. Със сигурност няма полезно пушене, в конкретно спрямо наргилета, освен на вредния състав, който съдържа и пак уврежда клетките. Пред него по-характерно също е издуването на белия дроб с много по-голямо количество въздух, което във времето може да образува були или блепсове, да се пукнат и да се получи пневмоторакс, или на български език белият ти дроб да се сплесне и да имаш нужда от спешно лечение, нали, хирургическо, което е доста неприятно. Моя съвет, естествено, като бъдеш помолок, така да го кажем, е да се избягват тези навици. Няма полезно пушене. Ако все пак човек е някакъв страшен пушач, моята препоръка е обикновените цигари, да запали една цигара сутрин с кафето и да ги ограничи на 4 на 5 цигари дневно. Не мисля, че ще му повлияе толкова много здравето и живота, ако реши да бъде пушач. Но останалите неща, нали, те първа ще се доказва тяхната вреда, особено от най-новите, но няма полезно пушене. Да, от електронните цигари, да. Искам да те прехвърля към друга тема. Пандемията, която наскоро отмина, за щастие, която много хора така подцениха и не вярваха. Имаше самоти митове, нали, относно вакцинация, така нататък. Какво може да ни кажеш за този период? Не стана ли, беше опасен, лъжа ли беше, съществуваше ли изобщо? Сега това да не съществуваш, трябва да си малко шизофрения, нали? Да има и такива мнения. Да, ами аз сега за щастие не бях на, как се нарича, на бойното поле, нали, не почнах работа, бях студент, но също бях свидетел от първо лице, защото доброволствах тогава в хирургична гръдна хирургия. Влизали сме в COVID отделения с маски, правиха много пневмоторакси. Това беше на първата вълна. Изливи плеврални също са получавали. Това беше на първата вълна. На втората вълна почнахме в инфекциозна болница клиниката. Там също видях вече от първо лице COVID-а. Акют RDS синдрома, който получи един пациент точно пред нас. Сатурация 95, изведнъж стана на 40, почина, посиня и беше много така здрав, прав човек. Беше що горе млад, под 50 годишна възраст. Линейките фърчаха една след друга. Значи аз бях в голяма университетска болница, нали, студент, 14 етажа. Първата седмица, първия месец, един етаж затваря, после втория, третия. Накрая на петия месец вече всички отделения бяха COVID и беше като след война. Нали, тук моите колеги в Бургас също споменаха, че при тях също картината е била подобна.
Така че този вирус създаде много големи проблеми. Нали? Много хора се заминаха и въобще нито илюзия, нито нищо. Така че това нещо съществуваше. Сега въпросът е, че с времето вакцинацията помогна много, различните вълни, преминаването на вируса през популацията човешката намаля своята патогенност и сега вече се стигна до една по-скоро банална, така да кажем, инфекция и по-скоро хора с хронични заболявания обострят своите хронични заболявания. Се реч като грип, примерно да кажем. Аз също имахме миналата година COVID сектор в нашата болница. Зимата се увеличава броят ковидните болни, но така тежки, някакви тежки осложнения не сме забелязали, нали, да има. Хората се излекуват напълно. Да, ти спомена за ваксините. Какво ти е мнението за ваксините? Помагат ли, вредят ли? Кое надделява? Ами със сигурност помагат. Аз се вакцинирах, моите родители също. Общо взето, аз имах първия ден, мисля, че така по-висока температура и главоболие, но това беше единствен начин тогава да се ограничи това заболяване, човек да не се разболее тежко, да не почине. Имаше доста антиваксъри, за съжаление, част от тях дори някои преподаватели, бих казал, които починаха, нали, след инфекция от COVID, не се вакцинираха. Не смятам, че вредът, нали, ЕМА, Световната европейската организация по лекарства, СЗО също така се изрази позитивно за тях, така че ние трябва да се слушаме големите, в смисъл, че тя топлата вода е открита. Така че съм за вакцинацията, не бих казал, че, нали, аз лично наблюдавам за себе си някакви странични ефекти от вакцинацията. Да, и аз съм вакциниран, тя е вакцинирана, не сме развили за сега аутизъм. Не, със сигурност, да, чета сега стерилитет, аутизъм, такива неща, няма такова нещо. Да, абсолютно, това се дължи на дезинформация, те не са фалшиви постове, те са си реални, нали, постове от реални хора, но с фалшива информация в социалните мрежи. Оттам се разпространява тази фалшива информация, но според тебе на какво се дължи тази масова невакцинация в България? По последна статистика, която съм гледал, около 30% са уж вакцинираните, нали, уж в България. Ами, това е до много неща. Сега малко ние българите нямаме доверие към лекарите, смисъл такъв, че лекуваме се по народни някакви неща. Другото нещо е, че лекаря и болницата са някаква институция, българите също нямат доверие към институциите като цяло. Така че може би на комплексна народопсихология, трудно може да убедиме някой, който не иска нещо да направи. Обяснявам си го просто на народопсихологията. Това е. Това нещо може да се изкорени, но изисква много дълго време. Изисква работа с народа, обучение, показване нагледно, образование правилно, нали, не да се учим от интернета и така. Тук и доверието, може би, на самите пациенти към лекарите, към медицината, към развитието на тази. То самото съсловие беше разцепено, защото един голям медик излиза и каза: да, вакцинирайте се веднага, другия не, то няма никаква нужда, ще пиете чай и се почувате и ще мине. И въобще тук бяха много така разногласни. Това не трябваше да се допуска. По-скоро министъра там, то беше оперативният щаб, нали? Това беше официалната фигура, но медиите допуснаха различни хора да се изказват мненията, които съвсем объркаха хората. Нали? Да, според мен много голямо влияние имаше тогава, че в националните медии се позволи на антиваксери, реално повече на антиваксери се даде поле на изява да се изразят мнението, не толкова на научно обоснованите, нали, лекари. Вижте сега, значи, да, това го разбирам. Сега това, което искам да вметна, че проблема е чисто юридически. Аз наскоро съм записал медицинско право, това е много интересно. Някой друг път може да говорим за това нещо. Но има определени заболявания, които влизат в член 61 алинея А, които са задължително лечение. Това включва и белодробната туберкулоза. Чисто юридически трябваше да направят всички тези хора да се вакцинират. Това не е загуба на здравни права или
Комунизъм. Да, трябваше наистина да се направи, защото просто това заболяване е опасно, заразява се по въздушно-капков път, което е най-бързото разпространение. А ако това беше някакво биологично оръжие и ваксината беше наистина биологично оръжие, нали, много по-тежко, то не че беше леко, но ако беше много по-тежко, ако ваксината беше единствения начин да се спасиме, ние щяхме да умрем. Нали? Така че тук държавата трябваше малко по-строги мерки да вземе. Имаше хора с фалшиви сертификати, обикаляха напред-назад. Чисто това законово трябваше да се промени, юридически да се вкара някакъв закон и да се следи както закона за задължителната вакцинация, както закона за задължителното лечение. Болен ли си от туберкулоза, активна форма бацилоделен, няма искам, не искам да се лекувам. Нали? Ти разпространяваш този бацил, нали, този бактерии, може да заразиш други хора. Нали, крайна сметка, ако не са живеи, отиди се хвърли някъде, нали, но защо трябва да заразяваш другите хора? Това е малко по-така дълбок въпрос относно това, което така вече заради правата на хората, нали, демокрацията, но да, съгласен съм, че малко по-скоро трябваше някак си по-ясно да се обясни на хората защо трябва да го направят. Защо не трябва да се изкарват фалшиви там как се казаха? Сертификати. Да, и затова и казах, че уж 30% от хората са вакцинирани, защото смятам, че доста хора, сигурно половината са с фалшиви документи. Което е много смешно. Да, смешно е. Не смятам, че е редно това нещо. Става въпрос за колективно здраве, нали? Българина трябва да започне да мисли, че всичките проблеми са общи, няма индивидуални. Абсолютно, да. Да. И при положение, че вакцинацията беше безплатна, нали? Не коства нещо да изкараш от джоба си да платиш и пак не се възползваха. Но както да е, говорим за COVID, но тогава какви бяха симптомите, какво виждахте по-различно, кое беше по-особено на този вирус? По-особеното, че като всеки нов вирус, който върви в популацията, започне да заразява човешкото население, човешкият организъм не е много съпознат с този вирус. Реагира бурно, променя коагулацията, нали, хората получаваха тромбоемболии, инсулти, инфаркти. Също така реагираха с хипервъзпаление, получаваха навсякъде матово стъкло, ARDS синдрома, нали, Acute Respiratory синдром, който човек не може да диша, използва се high flow с кислород лечение, стигаха до реанимация. Така че общо взето това е, че бурно реагира, както е здрав човека, след един час може целият да е син и да има нужда от реанимация. Това беше, нали, по-сложното. И така. Може би ти си най-подходящ за това. Да те питам, ти виждаш ли някакви белези пост-ковидни в пациентите и съответно какви са те? Най-вече фиброза. Виждаме фиброза. Виждаме остатъчна фиброза, при някое по-засегнато, при друго по-малко, но виждаме предимно фиброза, умора, която така персистира. Примерно това най-често виждаме от белия дроб. Да, ти спомена симптомите, но е важно да отбележим, че въпреки че е респираторен вирус, не засягаше само белия дроб. Нали, и други органи малко или много. То всеки вирус засяга други органи. Примерно един грип, той засяга и сърцето, примерно. Миокардити, екзацербират всичките хронични заболявания, наслагва се бактериална инфекция почти винаги. Така че един вирус винаги така влияе на цялото тяло. Няма точно един орган и това е. Нали, с изключение да кажем хепатотропните вируси, нали, които засягат черния дроб предимно. Нали, Добре, мисля, че обсъдихме темата с COVID-а. Преди нея говорихме за тютюнопушенето и каза, че е основен рисков фактор за рака на белия дроб. Може ли да обсъдим колко често се среща рака и примерно има ли симптоми в ранен стадий на заболяването и малко по-подробно да обясниш за това заболяване? Да, ще го караме както е. Въпросът е зададен. Сега колко често се среща рака на белия дроб? То е най-често срещания от двата пола, нали? Сега по-скоро
ако гледаме само жените, там има гинекологични и млечни жлези, които стигат на първо място, но общо като за мъжете и жените рака на белия дроб е най-често срещания. Сега другия въпрос, който е, нали, има ли симптоми в ранен стадий? Да. Сега тук отговорът е не. В смисъл, От сега. общо взето няма такъв. За жалост, първите си. Сега има редки случаи. Общо взето рака на белия дроб, за да човек, за да има някакви симптоми, трябва да има голяма туморна маса. Нали, в смисъл, вече критична туморна маса, която да предизвика заболяване. Сега тук и за студенти, да кажа, и за вас, нали, знаете рака на дебелото черво, което е. Когато е в дясната част се образува анемичен синдром, когато е в лявата част се образува илиус, чревна непроходимост. Двата симптома са късни симптома, защото вече туморната маса е много голяма. Същото е и при белия дроб. Значи сега, когато основните кръвохрак, примерно, това е за рак на белия дроб, тогава вече имаме туморен разпад, разкъсване на бронх, изливи, белодробни изливи в белия дроб. Това е четвърти стадий, когато се образува вода в белия дроб, най-общо казано, плеврален излив. Това също е за четвърти стадий. Плеврална болка или болка в рамото. Това е когато тумора вече е сраснал към гръдната стена. Имаме малко може да има късметли някои, промяна в гласа. Нали, тогава тумора засяга един от нервите, гласните връзки и се променя. Ако е сраснал към него, пак е много лошо. Промяна в характера на кашлята. Това може би е най-ранният симптом, който ако някой го лови е добре. По принцип, но тютюнджиите имат характерна кашлица. Да кажем сутрин. Сутрин почва да кашля, като стане от леглото, изкашля са храчките умина, спре да кашля. Ако тази кашлица се появи на обед, примерно, или вечер, тогава може да се мисли за такова нещо. Но като цяло нямаме някакъв характерен симптом, който да кажем, той е болен за рак на белия дроб, няма ранен. Винаги са късни. За съжаление, всички те такива заболявания са с много късно начало. Какво може да се направи? Това е на един скрининг. Има скрининг, в Европа се прави, в България естествено не. Защото трябва да се реимбурсира от здравната каса или пациентите сами да го заплащат. Скрининга е нискодозов скенер. Нискодозов скенер, даже моето впечатление е, че една рентгенография, опитен пулмолог или образен диагностик също може да фани някакви изменения в белия дроб, особено като има предходни рентгенографии. Рисковите за развитието на такъв вид рак е тютюнопушене на 10 години. Какви хора попадат за скрининга? Тютюнопушене на 10 години, пакето години, възраст над 55 годишна възраст или 65 годишна възраст. Трябва да си правят скрининг за рак на белия дроб. Такива туморни маркери и това не върват. Нали? От сега да кажа, туморните маркери горе-долу, те се използват по-скоро за стадиране, дали лечебният подход е правилен. Да, никъде по тялото не са с диагностична стойност. Абсолютно, да. Това е много важно да го знаят хората и също да обясня, нали, ти свикнал си така да говориш, но пакето години са, нали, 10 години всеки ден да се пушил по една кутия цигари на ден. Цигари, да. Това влиза в рисковия фактор. И така, има... Освен цигарите, има ли друг рисков фактор? Основно цигарите. Сега ще обясня и защо. Значи, видовите рак на белия дроб са над 40 вида рак на белия дроб. Сега различните учебници, класификации, организации ги разделят примерно на недребноклетъчен, на дребноклетъчен, на зависимо от локализацията, централен, периферен и така нататък. Най-често хистологичният вариант е аденокарцином. Той се среща при непушачите, при пушачите е плоскоклетъчен карцином заради метаплазия. Това е смяна от една тип клетка на друг тип клетка, защото те са ресничест пител, който се движи. Тютюневия дим минава, уврежда самата клетка и тя става плоскоклетъчна клетка. Общо взето, какво трябва да се направи? Трябва да се направи биопсия на това място, където е суспектно за такъв вид карцином, нали, за рак на белия дроб.
И след което, след като се вземе биопсия, трябва да се мине на патолог, хистологична верификация, тогава имаш диагноза. Нали? Много хора се притесняват, диагнозата се слага от патолога. След като имаш диагноза от патолога, тогава вече можеш да се притесняваш. Но преди това не е редно, след което се минава онкокомитет. Нали? Това е най-правилното. Онкокомитета какво е? Това е онколог, може би и патолог, клиницист или хирург, който е извършил биопсията. И онколога диктува каква ще бъде процедурата. Дали операция, дали химиотерапия, лъчотерапия. Сега за медиците мога да обясня, не е адювантна терапия. Общо взето това бих казал, че за... Тоест предоперативно и постоперативно. Да. Нали, това, което споменах. Другото нещо, което мога извинявам се само да кажа, това е много хора се притесняват. Отивайте. Сега, нали, това е лоша диагноза със сигурност. Подкрепата трябва да бъде изцяло от семейството. Лекаря също трябва да изрази емпатия, но пациента трябва да се оперира там, когато трябва. Фанат в ранен стадий, първи, втори стадий, нещата са много благоприятни. В късните стадии е много зле. Човек може да се оперира вече до третия стадий. Сега тук пак да кажа малко и за медиците, нали, че и дребноклетъчния карцином се оперира вече, нали, всичките видове, нали, не само преди съществуваш дребноклетъчния, много бързо прогресираш и не се оперира, фанат на време, ограничен се оперира. Видовите операции, да обясня набързо на пациентите, това са при много малък... Сега тук и да вметна, между другото, интересното е, че в Европа има скрининг. И там много често срещани са малките операции на белия дроб, сегментектомии, нали, почти не се стига до пулмонектомии, нали, докато тук най-често пулмонектомия, лобектомия, билобектомия, два бели дроба, двата част от нали, белия дроб е разделен на ляв и десен с различни лобове. В едната част има 3, в другата 2. Маха са прямо двата лоба. Нали. Това е голяма операция. Или пулмонектомия, която е много най-високо рискованата операция, защото тя няма обяснявам. Остава с половин бял дроб. Да, за медиците мога да обясня, че тя е високо рискова, защото чукана може да се опорира и да не... Нали, да се получи голяма супорация. Супорация след такава тежка операция рано на... Да, много бързо минахме през скрининга. Нали, говорим сега за лошото заболяване и обяснявам всичко, но искам повече да наблегнем на това как да се предпазят хората от това лошо заболяване. Спомена, нали, нискодозов скенер, определена възраст, определени години, нали, пакето години. Но какво трябва да направи пациента? Сега аз съм пациент, примерно, на въпросите години, които каза, от над 10 години съм пушач и какво трябва да направи? При кого трябва да отида? За кое? За скрининга, за скенера, който каза нискодозовия. Пак казвам, значи скрининг в България не се извършва. Специалистите, които са редни да информират пациентите, са, да кажем, пулмолозите. Въпросът е, че те също имат ограничения от здравната каса, нали, за отпускане амбулаторно на такова, така че тук по-скоро е да съветваме пациентите, ако искат и се притесняват и са в рисковата група, да се направят един такъв скенер. Аз мога да дам примерно личен пример с баща ми, който е работил в Лукойла, дългогодишен пушач, аз го накарах да отиде да се направи скенер, защото той е в рисковата група. Така че, за съжаление, тук все още е на самоинициатива. Нямаме такъв регламент. Съветвам всеки един, който чухте 10 години пакето години, над 65 години, задължително да се направи скенер на белия дроб, нискодозов. Да, аз сега примерно съм зрител и съм видял от този епизод с тебе, нали, и се самоинициирам да отида да си направя профилактика. Но как да имам достъп до този скенер? При какъв специалист трябва да отида? Може ли с направление? Точно това, плаща ли са? Какво се прави? Ами точно това казах, нали, че направление сега, те са ограничени направленията. Отива са при джипито, джипито може да направи направление пулмолог или гръден хирург, които са тези двама специалиста, които да направят, нали, да дадат направление за скенер, той да излезе без пари. Ако това не се случи по някаква причина, джипито не те прати на пулмолог или на гръден хирург, или гръдния хирург и пулмолога не ти дадат направление за скенер, отиваш в съответния образен център,
Нали, примерно в Бургас има такива, плащаш си, за съжаление, нали, плащаш си и го правиш, но крайна сметка то е за твоето здраве. А какви суми струва? Можеш ли да ни ориентираш? 20 лева ли струва, 100 лева, 200, Мисля, че 500? около 150, не съм сигурен. Нещо такова варира цената, но за мен няма значение. Нали? В смисъл, за мен няма значение, сега разбирам примерно стари хора, пенсионери с по-ниски заплати, при тях е значение, но здравето за мен е на първо място, нали, безценно. Да, разбирам те. Чисто информативно, нали, да знаят хората за какви граници става въпрос. Спомена, че тютюнопушенето е основен фактор. Тук предполагам, че имат значение, може би, хроничните заболявания, белодробни. Хроничните заболявания? Белодробните отношения към развитие. Абсолютно. Не, те по-скоро имат отношение към преживеемостта след операция. Дали пациента е резектабилен, по-скоро дали ще издържи операцията. Защото трябва да се направят спирометрични изследвания преди операция, да се установи дали този пациент ще има резервите, нали, особено когато говорим за някаква голяма операция. Пак да спомена, операциите биват махане на част от белия дроб, на цял бял дроб и сегментектомия на сегмент. Най-хубавите са операциите на сегмент, защото тогава много малка част от белия дроб се маха и пациента, нали, може въобще да не го усети. При опитен специалист има мини-инвазивни операции също, които се правят с малки дупчици и се оперира. Така че медицината много напредна. Тук е да вметна, за съжаление, част от тези операции не са здравната каса имбусирани заради съшивателите. За да направиш по-голяма операция, такава мини-инвазивна, трябва много съшиватели, защото се използва за бронх, за артерия, за вена. Това всичко се заплаща за жалост от пациента. Да, ти спомена, нали, заради профилактиката, че в Европа се правят повече, нали, се отрязват сегменти. Не, както тук лобектомия, пулмектомия и така нататък. Но след като в България повече се правят лобектомиите, какъв е живота на пациента след една лобектомия, след премахване на 2 лоба или на половината бял дроб? Каква е промяната в ежедневието? Промяната в ежедневието, че сега първо пак зависи как е направена операцията. По-скоро са отворени операциите. Примерно при нас махаш и ребро, нали, там където съм гледал. По-труден е сега. Възстановителният период е доста по-дълъг. Изисква се време, няколко месеца, белия дроб другия да почне да компенсира така. Но пак казвам, хванат на време, нали, човек може да живее наистина дълго време и то много пълноценно. Бих казал, че е сравнително добър начин на живот. Добре, аз съм чувал примерно за рехабилитация на бял дроб. Има ли, какво представлява това нещо? Какво означава рехабилитация на бял дроб? Сега зависи колко вреден има ходене в такива санаториуми, в гората, в планината, където е по-чист въздуха, концентрацията на кислород е по-ниска, организма се задейства, има различни също така упражнения, йогите тип, нали, които да помага диафрагмата да се движи по-лесно, да диши, защото човек диша с основата на белите дробове. Има различни упражнения, които помагат, но пълно възстановяване на белия дроб, ако е увреден, няма. Нали, говорим за фиброза, говорим за деструкция, за емфизем, няма такова упражнение или такава рехабилитация, дето да го възстанови това нещо. Един път изгубено, няма възстановяване. Примерно черния дроб има, нали, като махнеш част от черния дроб, той се регенерира, възстановява, докато белия дроб, един път увредиш ли го, караш цял живот с него. Нали. Да говорим за качество на живот, има ли намаляване в физическата активност на самия пациент? Трябва ли да внимава с даден вид спорт или в ежедневието си с движението, които извършва? Абсолютно, да. Значи, първото, което е, пациента има един доста дълъг след оперативен възстановителен период. След така операция на 14-ти ден се свалят конците. Има още доста дълги процеси вътре в цялото на гранулация, на разрастване на съединителната тъкан, другия бял дроб също се раздува. Не можеш след операцията да отидеш да играеш в футбол, няма как да стане.
Въпросът е, че повечето пациенти, които имат това заболяване, са и по-възрастни. Тяхният и без това физически капацитет е намален, но има възстановяване. Сега аз лично не съм проследявал пациент дълго време след така операция, но предполагам, че до една година човек след една година може би да върши почти същите физически дейности, които е вършил в началото. Аз примерно съм имал случай един пациент, който беше опериран от пулмонектомия от дребноклетъчен карцином 30 години. Много добре, да. Да, много рядък случай. Този въпрос, който искам да задам, малко е, може би гадничък, не знам, но може ли след лечение съответно на карцином на белия дроб, направили сте, т.е. гръдните хирурзи, нали, са направили лобектомия или там пулмонектомия, може ли на здравата част на белия дроб да се появи нов карцином? Дали от същия тип, дали от друг, няма значение, но не говоря, нали, за рецидив, а за изцяло друг карцином. Това е сега доста голяма казуистика. Аз такова нещо не съм виждал, нали, в клиниката, където съм бил. Чисто теоретично е възможно, що да не, но аз лично не съм виждал, това ще е нещо много рядко и за жалост е много трагично за пациента. По-често, примерно, аз съм виждал като студент, нали, жена с два вида тумор или с три вида тумор. На жлезата млечната, на надбъбрека и на белия дроб. По-скоро беше два карцинома, една метастаза, нещо от сорта. Също така е хубаво да упоменем, че белия дроб е място за множество метастази от другите органи, най-често черния дроб метастазира, тестисите също, млечната жлеза. Напълно възможно е да кажем пациент да развие друг карцином и да се появи ново петно. Но най-вероятно, ако се появи нов рак, както ти казваш, когато е бил опериран, най-вероятно операцията първоначалната не е онкологично издържана. Според мен. Не би трябвало да се появи нов рак. Според мен. Ако се появи от друг тип. Нали, те неща, които си говорим, най-вероятно са някаква казуистика. Някакви супер рядки ситуации, но просто най-вероятно не е издържано. Виж сега, всеки един рак, когато то остане дълго време, ви може би не знаете в организма, той може да мутира и да се превърне в друг вид рак. Нарича се бифазен тумор. Бифазен. Така че това нещо не съм го виждал, никой не ми е казвал, нали? Чисто хипотетично научно е възможно, някаква казуистика. Ако това нещо наистина не се появи на някой пациент, по-скоро лекарите и целият екип по-скоро трябва да обсъди дали става въпрос за неонкологична издържаност на операцията. Първоначалната. Се прехвърлим към друго заболяване, което се нарича така, може би, забравената болест, но дали наистина е забравена тя, а именно туберкулозата. Може да ни кажеш какво представлява това заболяване и защо, както ти спомена по-рано, че ако си в активната фаза на това заболяване, нали, с бацилоделенето, си задължен да се лекуваш. Това е едно доста интересно заболяване. Аз тук много неща мога да кажа сега по въпроса. Аз като бях студент не бях се срещал с белодробна туберкулоза, само го четах в учебниците. Между другото на държавния изпит ми се падна точно белодробна туберкулоза и професор по пулмология ме изпитваше, което не знам дали е някаква така съдба, но така общо взето за белодробната сега много се радвам, че се сблъскам с тази диагноза, защото малко доктори се сблъскват с така голяма практика с белодробната туберкулоза, предимно в туп диспансерите. Белодробната туберкулоза е още от древността, нали? Още египтяните описват белодробната туберкулоза, даже имало там някакви правила, че ако някоя жена била болна от туберкулоза, да не се жени за нея, направо се изхвърляла от дома, не знам си какво. Общо хората са пазили много от тогава, защото е нямало лечение. Както и до 1940 и някоя, когато се открива всъщност първият противотуберкулостатичен препарат, стрептомицина. Сега туберкулозата са
бактерии. Значи това заболяване от микобактериум туберкулозис. Това е една бактерия, която съответно е невидима и да се инхалира най-често, попада в белите дробове и предизвиква инфекция. В България какво е започнато да се прави? 1951 година започва БЦЖ вакцинацията. Нещо, което е изключително иновативно, нещо, което предпазва населението от това да развиеш белодробна туберкулоза като инфекция. Нещо, което е интересно, въпреки вакцинацията на БЦЖ вакцината, един на всеки 4 човека носи този бацил в себе си. Да, тук всеки ще се опаши, като се чуи това нещо, ама той им носи този бацил. Един на 4 човека носи този бацил, но не всеки развива заболяването. Нали? Това зависи от имунитета на човек, от общо състояние. Предимно развиват хора с ниска здравна култура, полиморбидно болни, хора наркомани, алкохолици с занижен здравен статус. БЦЖ ваксината помага това заболяване да не се развие или да няма тежките случаи на белодробна туберкулоза. То е в задължителната имунизация, за задължителния имунизационен календар. Прави се първо в 48 часа след раждането, след което се прави ревакцинация според Манту теста на 7-та и на 11-та година. Какво представлява Манту теста? Не Манту теста, БЦЖ ваксината. Манту теста всъщност говоря за реимунизацията, да, че да. БЦЖ ваксината. Да. Докато Манту теста, това е нещо, което аз лично не го харесвам, въпреки че съм специализация, още не съм някакъв специалист да изказвам толкова конкретно мнение. Интердермално се слага 5 единици протеинов дериват и се отчита на 72 час. Това всъщност показва дали организма реагира на тази субстанция в кожата след 72 час, като се регистрира от лекар със съответната специалност, най-често пулмолог, нали, или GP, като има 10 признака. Нали. Те са 10 признака, не е само да се мери папулата колко милиметра. И съответно, ако е положително, какво правим? Общо взето, нищо. Това показва, че човекът е запознат с този агент, нали, с белодробният. Това не означава, че човек е болен, че разпространява, нали, трябва човек да се успокои. Но това насочва здравният специалист, лекаря, това насочва дали да търси някакъв процес. Тоест аз сега както работя в белодробна болница, ако ми се направи Манту тест, най-вероятно той ще бъде много положителен. Много положителен ще бъде. Това не означава, че аз съм болен или че разпространявам. Но ако дойде някой суспектен човек, който, нали, има някакви опаквания от дълги кашлица от няколко месеца, загуба на тегло, му се направи Манту тест, той е положителен, ще каже, той е тук, дай да го изследваме. Има и друго сега. Възрастни хора или хора с занижен имунитет могат да не реагират въобще на Манту теста. Така че той не е нещо конкретно, не показва нищо конкретно, но насочва доктора дали да го изследва в тази насока. Като основните изследвания са рентгенография, скенер, изследване на храчка за отделяне на бацил и така нататък. Нещо, което лично мое мнение, пак казвам, е, че при почването на работници в здравни заведения се прави само Манту тест. За мен е много по-добре да се направи освен Манту теста и рентгенова снимка. Нали? Защото Манту теста не е на 100%, не показва нищо конкретно въобще. Той просто насочва. Нали? Това мога да кажа за Манту теста. За щастие медицината е напреднала, имаме много други тестове. Тя е безкрайна тема, цяла лекция да изразим такова, че има много още тестове, които могат да се направят. Това са игра тестовете. TB-Spot и TB-Gold. Едното е изобретено в Оксфорд, другото в Австралия. Интерферон гама се търси. В единия тест интерферон гама количеството, в другия клетките, които го произвеждат. Общо взето това е лабораторния Манту тест. Mm-hmm. Той също показва дали човек е запознат с туберкулозни бактерии и насочва лекаря да търси активност или болесност. Другото нещо, което е ген експерта от храчка, също е доста полезно изследване. То е много точно от гледна точка, че открива част от бактерия в самата храчка и също така определя
към тубоцин, мисля, че към рифапицин резистентност. Спомена някои от симптомите на туберкулозата. Какви други симптоми има даденото заболяване? Специфични, няма. Това е интересното, че туберкулозата то го има и като въпрос. Сега първото, което е туберкулозата, може да засегне други органи и системи. Тя се разделя на извънбелодробна и на белодробна туберкулоза. Може да засегне очите, вид. Това го казвам за пациенти, нали? Но сега да не се притесняват да се втурнат. Може да засегне гастроинтестиналния тракт, хирурзите също трябва да внимават, нали, като се сблъсква с това нещо. Ендоскопист има характерна характеристика, чревната туберкулоза. Бъбреците може да засегне, перикарда може да засегне, плеврите, полисерозит се нарича на медицински език, може да засегне централната нервна система, базален енцефалит, менингоенцефалит, базален, много така, може да фатален край да доведе, ако не са диагностирали лекува бързо. И общо взето симптомите са най-разнообразни, ако засегнат други органи и системи. Класиката в жанра, това е една хронична кашлица, продължителна, нощни изпотявания, температура, която е самоотграничаваща се, т.е. дига температура 1 час и тя спада. Нали? Докато при грипа тя е остра, цял ден примерно е с висока температура, докато при туберкулозата има 1-2 часа температура, изведнъж изчезва. Загуба на тегло, загуба на апетит, задухът, болките в гърдите. Характерното при туберкулоза, че това е плавно, не е остро, не е рязко, не е внезапно, месеци наред. Крайна сметка стига до доктора поради влошаване на цялото общо състояние. Значи от някои симптоми от анамнезата също може да се насочим за разликата между туберкулоза и друго белодробно заболяване. Примерно с температурата. Да, абсолютно. Значи тя туберкулозата, като се прегледат 10-15 туберкулозна болни, анамнезата им горе-долу една и съща. То фация са им е така по-впити са, кахетични, изтощени са, трудно дори говорят, задъхани са. При туберкулозата и за медиците, нали, да кажа, характерно е, че на рентгеновия образа вижда много, на слушалка почти нищо не се чува доста често. Това е много характерно при туберкулозата, докато да кажем при една пневмония, че ще го видиш и ще го чуеш, нали, някакви хрипове. Интересна така болест от гледна точка на анамнезата, че просто те са с едни много протрахирани симптоми. Не е рязко, затова не са търсили веднага спешна помощ, нали, някаква лекарство. Да, аз искам да те питам, пациент със съответните оплаквания идва при вас, диагностицирате го с това заболяване. Той като го чуе това заболяване, има туберкулоза, това присъда ли е за него? Има ли лечение това заболяване? Какво е лечението? Колко време се пият съответните лекарства? Сега пациентите част тя го приемат тежко. Нали, тежко. Заболяването не е леко от гледна точка на лечение. 2 месеца интензивна фаза, примерно 4 до 6 месеца продължителна фаза. Така че лечението е продължително, приемат го тежно, но не е присъда, не е тежко заболяване от гледна точка край имаш туберкулоза, умираш, нали? Не е като, нали, рак 4 стадии. Пак казвам, почнато на време лечение, нали, правилно диагностика, веднага започнато лечение, така човек оздравява напълно и може да живее пълноценен начин на живот. Няма смисъл от притеснения. По-трудното е, че примерно трябва да бъде в болница по-дълго време. Това е нещо, което трябва да свикнат, да приемат, нали, но в крайна сметка, ако те искат да са здрави и да не разболеят близките си вкъщи, нали, няма друг избор. За какъв период говорим тук? Докато не установим, че не отделя повече бацили. Средно при... Месец. Един месец, добре. Директно си ми отговори. Да. То си има цяла програма, която се следи, нали, зависимост. Сега това за медиците го обяснявам, защото те пациентите много. Те са 4 категории. Зависимост коя категория попада, дали е бацилоотделител, дали не е, дали е извънбелодробна туберкулоза, и си има програма, нали, ако е бацилоотделител, на 2-я месец се изследва захрачка, рентгенография, на 5-я месец накрая
и съответно ако отделя още в интензивната фаза бацилоделител, тогава се правят две неща. Или може да се удължи още един месец и също така трябва да се види дали този човек няма някаква резистентност към някои от основните медикаменти. Ако съответно пациентът не е отделял бактерии, което е по-добрия вариант, т.е. не е чак толкова голяма инфекцията, тогава се води завършило лечение. Нали. Имаме и латентни форми на туберкулоза. Тук трябва да го кажа, нали, те са правят профилактика, латентната форма, няколко месеца с изонит. Сега излезе, мисля, че още едно ново ръководство от Министерство, не знам там какво ще пише, но има и профилактика. Тоест след тази, нали, да речем, месечна хоспитализация, след като нали, се приберат вкъщи, те продължават да пият някакви лекарства. Да, продължават да пият. То си има цяла програма. Продължават да пият, правят контролни изследвания. След като завършат курса на лечение, на всеки 6 месеца се правят рентгенография. Да, тук може би е важно да уточним, защото сега колкото дадеш, като пациента няма някакви оплаквания, той решава, че нищо му няма и спира лекарствата. Какво би станало, ако пациента реши да спре да си приема лекарствата? Сега, значи, това също е редно да го обясня. От време на време се спират туберкулостатици, дори и в клиниката, защото по някое време той може да има чувствителност към дадения туберкулостатик или пък повишаване на чернодробните зими, на билирубина, тогава се изключват и поетапно се включват, нали? В зависимост какъв е медицинския казус. Ако самия пациент се спре туберкулостатичната терапия, това е много лошо. Напълно спре да я приема, защото има и 2 или 3 пъти в седмицата да взема туберкулостатици. Има и такъв тип режим. Да. Даже мисля, че вкъщи на такъв тип режим са. Но иначе ако спре напълно, риска е съответно възобновяване на инфекциозния процес, ако той не е спрял, и на придобиване на резистентност, което е най-рисковото нещо, защото резистентните туберкулозни бактерии, в зависимост на кой медикаменти, терапията става още по-тежка, пак са в задължително лечение, пращат ги, мисля, че в някъде около Габрово, мисля, че беше по-продължително е лечението. Така че не е хубаво да се спират. Имаме така DOTS, новата система, DOTS система, която е Directly Observed Therapy, нали, директно обсервираш дали пациента взема лекарства, следи се, нали, от медицинския персонал, дали се пие редовно хапчетата. Сега ми е хрумна един въпрос извън тези написаните. Нали, пийте си хапчетата, ако спрете да ги пиете, просто после пак ще влезете в болница за повече време, нали, както каза. Има ли случаи, в които, нали, както каза, то е задължително лечение, но има ли пациенти, които не искат да се лекуват и бягат? Имат ли възможност да избягат? Случвало ли се прямо в твоята практика? И какво става в този момент? Какво прави държавата? Така. Ето тук идва пак това, което казах, че аз съм записал. Нали, наскоро разбрах какъв е механизма от медицинско право става въпрос. Пак казвам, тези пациенти са за задължително лечение. Ако той избяга, даденият началник на отделение или там директор на болница трябва да се обърне към РЗИ. РЗИ е съпипалата на здравния министър, така как всяка област има РЗИ. Те отговарят за всичко. И когато дадеш сигнал за РЗИ, те дават сигнал на полицията, да кажем, и полицията принудително започва лечение. Нали? Фащат го и принудително започва лечение. Като съответният пациент може да бъде изсъден дори. Нали? Това е процедурата. Честно казано, аз не съм наблюдавал нещо такова, защото крайна сметка повечето пациенти, които идват, те сами идват, защото буквално не могат да ходят. Примерно. И така. Имали сме случаи, когато така поне чувал съм случаи, където се спират лечение, много често те стават някакви резистентни форми и ги пращат другаде. Дълго е, но дълго е лечението, неприятно е, занимават се много институции, болници, но за щастие аз съм забелязал, че те пациенти са рядкост. Нали? Повече съвестно се вземат. Повечето са разумни. Тук относно вакцинацията, ти го спомена, но пак искам по-така да се каже, да се наблегне, защо не е изкоренена, нали, самата болест, защото реално тя
не предпазва от заразяване, а просто помага да не се развие по-тежка форма, нали така? Ами да, и помага и от това да, значи ти когато имаш добър имунитет, ти няма да развиш заболяване. Като няма да развиш заболяване, ти първо няма да си болен, няма да го разпространяваш. Да. Това нещо. И оттам се ликвидира цялата тая проблематика. Самото заболяване, примерно в твоята практика, наблюдаваш ли да се увеличава честотата? Ами, това е много добър въпрос. Сега, моята практика, пак казвам, аз нямам някаква практика дългогодишна или пък да съм специалист. Общо взето направих едно проучване около България. Годишно около 800-900 човека се регистрират. Бургаска област са около 33 човека 2023 година мисля, че са регистрирани. Така че нашето заболяване е в някакъв нали, не е така много разпространено. Не забелязвам някакъв пик, нали, да имаме нарастване. По-скоро имаме периоди, където по-често се диагностицират. Да кажем, имахме един период от февруари-март, където идваха през ден, може би, някой носи с туберкулоза, но имаме и периоди, където нямаме. Общо дето мисля, че за Бургаска област 20-30 човека, нещо такова. Това на годишна база. Да, нали? да. Да, значи се рядко срещано заболяване. Да, имали сме случаи с спин и с туберкулоза пациент. Да, имунокомпрометираните. Да, да. Винаги в края на епизода имаме едно като рубрика, което е мит или факт. И госта по-скоро разбива мита. Искаме да попитаме... Имаше едно такова твърдение, че по време на ковида пиенето на алкохол помага. Ами, не, даже може да направиш аспирационна пневмония, после да зарази с ковид и работа да стане много тежка. Не помага алкохола. Да, значи е мит. Аз тук даже мога да се включа, че президента на Беларус даже препоръчал в националните медии да се пие алкохол за COVID. Даже той отрече заболяването. Както да е. Следващия мит или факт е: астмата се развива само в детска или юношеска възраст. Не, значи астмата 400 000 човека в България са болни от това заболяване. Около 10% са деца, 5% по-възрастни. Астмата в по-голяма възраст имаме и оверлап синдром между астма и хоп, но няма. Може да се развие и в детска възраст, и в юношеска, и в говори се астма с късно начало. Има също още един мит или факт за ковида, който искам да задам, но го няма тук. За тютюнопушенето. Говореше се, че цигарите предпазват по време на ковида също. Не. Абсолютно. Това са малко риторични, нали, които сме подготвили, но така. Информация. COVID ваксината води до стерилитет, това го обсъдихме, казахме, че не е вярно. Да. Тук може би това ще е интересно, като помог да си кажеш мнението, че белите дробове не могат да се възстановят напълно след отказване от цигари. Абсолютно да, има си щети, които си остават. Най-малкото, което е антрокотичен пигмент, който се натрупва белите дробове. Ако са деструктирали алвеоларните прегради, те няма как да се възстановят. Нали? Така че емфизем, нали, се образува, паналвеоларен. И няма как да се възстанови. Няма пълно възстановяване. Също сме извадили, че на гилетата и електронните цигари са безопасна алтернатива, но ние вече го обсъдихме. Да. Да. И само възрастните могат да развият рак на белия дроб. Не, за съжаление. Тук също съм виждал един случай. Беше една учителка на 38 години, не пушачка. Даже може и под 38 годишна възраст, не пушачка, която даже беше майка на деца там и така нататък. Семейна жена, която беше с четвърти стадии рак на белия дроб, дребноклетъчен, нали, който се характеризира при непушачите и беше много драматична работата там, така че за съжаление някои хора валят късата клечка и така. Нещо, което ми хрумна, нали, ти като клиницист, ние все още не сме. По време на COVID се изписваха много антибиотици по телефона, нали, телемедицината.
А, все още практикува ли са това и на какво мнение си по този въпрос? Ами сега по време на COVID медицината беше пандемично състояние и там просто трябваше да се приемат някакви мерки. Сега, когато вече живота е нормален, върнали сме в нормалния начин на живот, не смятам, че е редно да се издават антибиотици по телефона. Аз съм имал случаи на мои познати, приятелки, нали, които примерно ми звънят и ми казват, аз знам какво да пия тук, изпиши ми, защото днеска съм много зле, къв доктор си ти, като няма ми изпишеш един антибиотик и някакви такива неща. Не, аз казвам винаги първо трябва да преглед, доктора да установи дали има нужда или няма и естествено съм против. Сега надявам се с въвеждането на електронните рецепти да се ограничи използването на антибиотици, защото има вече много резистентни бактерии, които циркулират. Има и TDR, Totally Drug Resistant бактерия, която не се поддава на нищо. Вие също сте медици, знаете, студенти по медицина, ходите по болниците, там сте чували за резистентни, полирезистентни щамове, само на линизонит, примерно, чувствителни, така че това във времето за мен ще изиграе много лоша шега и трябва много да си щадиме антибиотиците, кога ги използваме, как ги използваме, защото това е единственото оръжие срещу тях. Да, за тези тотално резистентните, които спомена, мисля, че е сега не знам в каква фаза, но някъде бях чел пак отново, че се правят антибиотици точно заради тези тотално резистентните бактерии. Това е някакъв съвсем нов тип антибиотик. Ами сега аз мога да кажа за туберкулозата, нали, защото там също го играем този проблем за multi-drug resistant и extremely drug resistant туберкулозис, че при нея много бавно са синтезират нови антибиотици, почини за това, което е опасното. Сега моите наблюдения е, че антибиотиците много бавно излизат на пазара, т.е. дълъг е процеса на проучване, после на одобрение, нали, фази на клинично проучване и общо взето човечеството, бактериите имат много по-бързи защитни механизми на преодоляване на резистентност, бета-лактамазите, нали. Така че може би тази война между антибиотиците и бактериите, мисля, че на този етап бактериите почват да изпреварват. Да, може би това е хумористично, но може би не е толкова хумористично, че може това да е третата световна между нас и война. Напълно възможно е, да. Напълно възможно е, няма да излезем от къщи това. Затова не пиете така, когато дойде антибиотик. Нали, както той каза, аз искам този антибиотик, а изпиши ми го, нали сме приятелите нататък. Да, ако трябва да бъда най-акурантен отговор е, че по-скоро трябва след доказване на бактерии да се пие антибиотик. Тоест ние да имаме клинични данни за бактериална инфекция. Много често се изписват само за вирусни инфекции. Това хората трябва вече да го осъзнаят, че вирусът, антибиотика не помага срещу вируса. Той няма участие в него. Съгласен съм. Ами, мисля, че изчерпахме темите, които бяхме подготвили. Може да преминем вече към финала на епизода. Може ли, какви съвети би дал за колеги, студенти, които имат интерес към специалността? Може би някакви положителни и отрицателни страни на дадената специалност? Общо взето положителни страни, че това е една специалност, която засяга освен белия дроб, много от вътрешните болести. Интересна, логична е от гледна точка, че се борави много с рентгенографии, с стетоскоп. Доктора в кабинета много бързо може да се ориентира какво горе-долу му има на човек. Логична е много тази специалност. Нали, първо гледаш, после слушаш, анализираш дали това, което си видял, го чуваш. Мен така, нали, ми показаха още като почна белодробна болница. Интересна е, защото има и практична част, докато да кажем в една ендокринология по-скоро съм забелязал, че е една лабораторна по-скоро специалност. Така че ако човек има логична мисъл, анализира нещата, обича да гледа, обича да слуша, това е неговата специалност. Нали?
Има и интервенционална пулмология, която се развива. Тя също е интересна. Има и екшън в пулмологията, нали? Колкото и така, нали, някой да си каже, той кашля, голяма работа, лекува някой дет кашля. Ами да, обаче имаме тежки състояния, имаме екзацербация на хоп, хиперкапния, където заспиват заради повишението на въглеродния двуокис, имаме много тежки пневмонии, имаме изливи, имаме коинфекции, нали, с няколко заболявания на куп, така че е много интересна специалност е. Да. За интелигентни хора е пулмологията. Ами, благодарим, че останахте с нас до край. Смятам, че разговора с доктор Християн Ричев беше изключително интересен. И Съветваме полезен. ви да не пушите, ако можете, както той каза, пък ако не можете да спрете цигарите, поне да са минимално, нали, няколко цигари на ден. Благодарим за участието. Да, И аз благодаря за поканата. Беше изключително приятно. на нас също.